Чак се. На 3. Но... 1, 2, 3. Какво става, приятели на YouTube? Аз съм Мартин. Днеска ще играем Майнкрафт. Здравейте, Петро, се. Аз съм моята 27 смене е Мартин. И така, ела с мен. Оле, страшно много ми лага. Ама аз наистина снимам клип. И ще го качвам в YouTube. Какво викаш? Аз знаеш колко клипи имам? Чакай малко. Имам 2 диаманта. Снимаш себе си. Не, игра Майнкрафт. Една игра снимам. Така... Ела е тука. Къде си? Аз бях там. Така. Аз имам какво. Ама тук не може да се приема, знаеш? Скажи, че аз малко скине, бе. Чакай. Значи... аз ти имам на... А къде отиваш ти? Аз пиша плод ми ауто и... Не искаш да участваш в плод? Така. Загнеш. Телепортни се. Ей, ти се телепорти, искам да участваш първо в ивента. Да видя дали ще спечелиш. Не трябва много. Айде. Чакай. Така. Аз ще строя нещо. Ай, първа... Аз ти казвам първа ела на телевизията, че аз ще строя нещо. Аре, ела, настъпя скине, бе! Така сега е сега с малко. Малко човек. Окей, може да сега се връщам, когато той се телепорти. Така, тук съм хора. Така, Ай, да, питай там вътре. фиговърски, минаваш, и сегмента, където си Аз къде съм? Махни си броната. Аз съм се манал. Не ли си? Манал си ми. Аз Окей, нямам... ти взем нещо. Айде се, влизай в една тук. Да, чакай. Ама гъл, чакай, погледни ма. Погледни ма! Къде бе? Чакай, погледни ма към мене. Аз не се виждам. Да, чакай, не го махай. Аз спрях хипа. Що? Така. За какво го сложи? Това означава, че минаваш. Да, във второто ми мисля. Чекай. Охо. Готово и... В последното съм. Не! Ох, телепорти са! Трябваше в следващото горнико. Аха. Ти си ли играл в истински ивент? Е, тук влизаш. Тука! Абе, знаеш ли, бе, на следващото просто отиваш. На следващото ли? На мен не ми го... приемай. Това дете скрития дупки. Скрития дупки е това дете. Тук някъде влизаш. Аре бе. То.
не. Слушай, просто стрит да това е 5 минути. Значи сега да отида в това с двете дупки. Да. Горе съм. Не, чай. Готови? Готов ли си? Да. Сега да видим в последното как ще си. Сега тук, ако получиш зелено минаш, ако получиш друг цвят не минаш. Тъй, че... Аз после отивам на къща, да си строя къща. Айде де. Чакай. Готов ли си? Да. Имаш късмет! Печели! Ти си втория печелиш, човек! Що някой друг ли е идвал? Да, един моя. Аз отивам на плота ми. Дай да стира... Телепортни сега ще добавя. Да. Ай, приема. Виж сега можеш да чупиш. Не може да такова. Чакай. Не може да се приема човек в плота. Чакай. В плот трябва да излена извън плота. Не можеш. Не можеш да приемаш хора. Ти как ме прие? Не съм да приел. Дема. Ти къде си? Я видвам. Това си строя. Колко се играеш? Не знам. Това боя. Блокът. Аз така сложих. Какъв готин блока от Redstone с моят екчен пак. Ти имаш ли фотошоп? Не. Аз имам пак. И така, това беше от мен и айде.